Тук енергията е друга. Не е тишината на храма, а ехото на победата. Затворих очи и за миг съвременният град отгоре изчезна. Чух рева на 30 000 души и разбрах, Филипопол не е бил просто град. Бил е сцена на света. Разтърси ме мащабът. Фактът, че стоим върху нещо толкова грандиозно, а често просто го подминаваме. Трябваше ми време да усетя величието на този мраморен колос. Утре ще ви покажа стадиона така, както аз го видях, не като руина, а като живото сърце на един изгубен свят. Ще се видим утре.